Майя, ако може да се върне само да ви покажа. Само искам да видите Жереми Петрис. По начина по кой как се връща. Само искам да видите. Ако не знам дали сте го забелязали, го забелях. Може би сега уча за треньор и имам тази това наблюдение. Само искам да ви. Само гледайте Петрис. Вижте Петрис. Вижте. Вижте. Не, не, това е недопустимо. Това е. Приятел, ако ми прилича на връщането на цунами, често казвам, при първия гол. С спринт. Ще си дам дроба и сърцето, ще се върна спринт. Абсолютно. Независимо. Независимо. Ти играеш за Левски, ти играеш, нали, без приятел, аз го уважавам, аз сигурно съм италиански с него. Но аз сега гледам като друга страна. Това е за мен. Само вижте, вижте. Вижте. Абсолютно. Това е, а Петрис е най-бързият футболист от всички. Ние това си го коментирахме. Ти трябва да се върнеш по най-бързия начин. По най-бързия начин.